Хуманитарната гимназия Свети Свети Кирил и Методий в Пловдив е феномен в българската история и образование. Сградата, пред която се намираме в момента, е построена от италианеца Пиетро Монтани преди 134 години. Вече повече от век и половина училището е неизменен лидер в подготовката на кадри в сферата на хуманитарните науки. Тук са учили Васил Левски, Иван Вазов, Пенчо Славейков, Любен Каравелов и редица други български видни общественици и политически фигури. Днес в 10 000 крачки по БНТ 2 ви разказваме историята на училището, което за първи път у нас празнува датата 24 май, като Деня на славянската писменост и братята Кирил и Методий. Точно средата на 19 век назрява идеята да се създаде училище, което да бъде нещо по-специално, да бъде обединяващо за всички българи. Лятото на 1850 година пловдивските чорбаджии канят Найденгеров с предложението да дойде в Пловдив и да създаде класно училище за българските деца. И така на 1 септември 1850 година започва училището, първоначално са 7 ученици, към края на годината стават около 30. Първите ученици са над 30 годишни мъже с различни професии. Те обаче искат да получат по-високо образование. С решение на чорбаджиите в Пловдив е прието предложението на Найденгеров, патрони на училището, да станат братята Кирил и Методий. Това е първият случай в света, когато училище се кръщава на тях и всъщност тогава започва любимата българска традиция на честванията на 24 май. Поради тогавашния календар честванията са били на 11 май. На изпитите в края на годината са канени видните личности на града. Има запазени свидетелства, много впечатляващи от тогавашния католически епископ Андрея Канова. Още първата година става на крака, аплодира учениците и учителя Найденгеров и казва, че такива знания се преподават само в най-добрите европейски лицеи. 15-тина години по-късно е взето решение училището да прерасне в гимназия, а през 1868 година се открива и новата му сграда. Това всъщност е съществуващото и до днес жълто училище в близост до античния театър в Пловдив. Там в следващите години започва нов период, тъй като вече много сериозно назряват революционните идеи сред българската младеж. Учениците на нашето училище много дейно участват в църковно-националните борби. Стига се дори до физически сблъсък в църквата Света Богородица. Една година по-късно, в края на 1869 година, когато се преборват с гръцките духовници за това службата да се води на български език. Когато говорим за нашите ученици, ги изборяваме, започваме списъка с Васил Левски, за който има категорични свидетелства, че 1863-64 година е учил тук. Негов учител е бил Йоаким Груев, който го е учил на турски и Левски така казва, че даскал Йоаким толкова добре ме научи турски, че не можеха да ме познаят, че не съм турчен. Малко преди Априлското въстание, на практика училището се разпуска, защото учениците са дейни участници в бунтовните действия. Едва след освобождението, видните българи в Източна Румелия започват да мислят за нова сграда. Обявен е конкурс, който е спечелен от италианския архитект Пиетро Монтани. При откриването на сградата, около месец и 20 дни след съединението, това се случва на 20 октомври 1885 година, еуфорията от това, че отскоро вече Пловдив е част от княжество България, води до това да бъде поканен самия княз Батенберг и тогавашният директор внезапно решава да покани княз Александър Батенберг да бъде покровител на училището и вместо Кирил Методий то да се казва княз Александър. В следващите 60 години това остава и името на хуманитарната гимназия. По времето на социализма тя се нарича Димитър Благоев. През 1996 година всъщност в една сграда се обособяват административно две учебни заведения. Средното училище носи името на княз Александър I, а гимназията остава под патрона на братята Кирил и Методий. В хуманитарната гимназия са завършили шестима от българските министър-председатели. Учениците й имат водеща роля за разпространението на името Пловдив през 19 век, когато градът под тепетата е наричан Филипопол. И до днес то остава стожер на хуманитарните науки не само в Пловдив, но и в цяла България.